Здравейте на всички! Правя това бързо включване, за да ви покажа и да ви се похваля какво дойде днес в почтата, а именно това е моят нов Offroad Creek. Също така, освен Offroad Creek, е известен и като Highlift Jack, Фермерски крик, Handyman крик и още много други наименования. Реално марката, която измисля този тип крикове, се нарича Highlift и е американска и е основана през 1905 година в Щатите. От тогава този тип крикове набира страшна популярност както сред фермерите и малко по-късно след офроуд обществата. Нека сега направим един бърз анбоксинг и да видим какво има вътре, а по-задълбочено видео може да видите малко по-късно в моя YouTube канал Offroad Adventures. Както виждате, крика е сравнително добре опакован. Не мога да се оплача. Изглежда доста симпатично. Изглежда доста здрав на пръв поглед. Нека продължим да вадим от кутията. В общи линии, това е крика, като той е напълно механичен. Това е така нареченото зъбче или клюн, или всеки го нарича по свой собствен начин, но като цяло тук се опира в дадена точка на колата, съответно с дръжката се вдига нагоре и надолу и съответно този зъб повдига и сваля колата по ето тази ос. Това са механизмите, с които се превключва съответно за качване нагоре и качване надолу и като цяло това е. Специфично за този крик е, че трябва да се поддържа изключително добре и трябва да се внимава изключително много, когато се използва, защото напрежението, което се образува тук, обикновено се предава супер силно в тази дръжка и ако ви изплесне, е напълно възможно да ви смаже пръстите и то не изобщо малко. А ето го и как работи самия крик. Понеже може би още нов, не е разработен, е малко по-трудно да освободя дръжката, но след като се освободи дръжката, започваме с движение, така нагоре-надолу и виждате как петата се вдига с всяко едно движение. Когато решим, че вече сме приключили с вдигането, натискаме ето този палец тук надолу, ето така, хоп, и вече свободно може да го движим. Слагаме го долу или където ни е удобно, ако искаме да свалим колата или пък ако искаме да стигнем до някаква по-висока част, дигаме до където ни е удобно, законтряме палеца и продължаваме да дигаме наново. Това е от мен. Ще се видим в моят, както казах вече, YouTube канал Offroad Adventures. Чао и до нови срещи!